Гръцкия национал. Общо зато нищо изненадващо. Баранечея и Ракики. Първо си върнаха Тунде Кинсола, нигериец. Почти мога да се обзаложа, че се казва Бабатунде. Може да се каже, че в тази си форма беше съвсем млад отбор. Той е основан през 23-та година. Тунде сега, страхотна техника на нигериеца. Подаване на Тунде. Включване на Самуел Дал. Добро подаване. Ще бъде ли това първи гол? Да, 1-0 за Бенфика. Да видим дали съдията обаче не видя някакво нарушение там. Като че ли топка към Иванович. Той твърдо е на върха на атака. И така Судаков или Риус. Много лошо изпълнение. Опита да бие. Самия подход ми се струва, че беше не много сериозен. And now Ragnar. Here comes the Viking. Going with the Colombian. The Colombian filtering the pass. Beautiful ball. The chance is coming now for Benfica. Dedic. The Serap Ragnar. The shot. Ришард Риус. Кики. Добра работа на Кики, който получи някакъв неволен удар. Дедич към Ришард Риус. Отаменди. Ришард Риус може и да бие. Удар на Риус страни от вратата. Това е едно от силните му качества, дрибъла и удара след това, но тук удара беше много неточен, да видим дали има някакъв рикошет. Спряха влизанията на лекарските екипи на терена. Риус с добро подаване. Судаков, удар, гол, Бенфика побежда. Судаков с втория си опит успява. Вратар Трубин. В защита Дедич, Силва, Отаменди. Ришард Риус. Добро полувреме за него. Специално на Бенфика задължително минават през него. Ароснес. Ришард Риус. Сега добра топка в наказателното поле. Томане опита да се обърне, беше с гръб към вратата и да подаде. Не му се получи. И голям късмет, че топката удари гредата. Изстреляне от Витоване топката и сега възможност за контратака на Бенфика, на Риус. Чудесно спасяване на Шимал. Атаката не е завършена. Ароснес, Ришард Риус. Съдията след леко колебание, има предвид помощник съдията. Фиксира нарушението. Дал силно към втората града. Дуспа. Паулис. Тази Дуспа не се лови. Секунди. Отново атака на Бенфика. Паулидис! 3-0 за Бенфика. Но този гол беше на Иван. Като домакин на
на всички стадиони, разбира се, с изключение на Жозел Валаде и Додрагало. От мача с азерите в Шампионската лига, която Морино направи. Бареро ще си играе точно на позицията. Подаване към Дедич. Ришард Трипиона Спортинг, който има 12. И не само него, но и Тимена Морейрезе. Но, разбира се, ролята на Морача се играе в горе-долу тренировъчно темпо от страна на гостите, който ни импресионс там се шмугна зад защитата. Шелдеруп опита да му подаде. Не съм решили да смисъл тази върти. Много елементарна серия от финтове на Гилерме Нейва. Пресъхна възможността и за тази так 25 сезона. Центриране в наказателното поле. Задния съдийски сигнал. Авеш Бенфика 0-3.